Добър ден, уважаеми госпожи и господа. Вие сте с телевизия Черно море, предаването Европейска Варна. Аз съм Татьяна Кисьова. Знаете, в фокуса на това предаване стои работата на местният парламент, постоянните и временни комисии към него, които лятото естествено заседават с по-разредена графика. Август месец излизат в отпуск. Тогава излиза в летен отпуск и това предаване от 7 години насам. Това е графикът ни на работа. В днешното издание ще видите няколко теми. Приоритетно започваме с това какво се случва с пускането на синята зона в Варна, чиято история в годините назад проследихме заедно с вас. Казвам история в годините назад, тъй като оказа се да се пусне синя зона във Варна не е никак лесно. Подадени са близо 1500 заявления за локално паркиране в синята зона във Варна, която е активна от 12 юли, съобщиха от общинската фирма Общински паркинги и синя зона. По данни на Общинска полиция, само за седмица са установени близо 500 нарушения за неправилно паркиране. Най-често водачите спират по тротуарите. 500 нарушения за неправилно паркиране. Обръщам ви внимание, че най-вероятно това не са хората, които попадат пък в едномесечния, така да се каже, промоционален срок, който беше обявен, че няма да има налагани глоби относно пускането на съобщения за синята зона. Вижте. 1481 заявления за локално платено паркиране за живеещи юридически лица в синята зона във Варна са подадени към 20 юли. 33 заявления са постъпили за паркиране тип служебен абонамент за 63 паркоместа, съобщи Младен Иванов, директор на общинската фирма Общински паркинги и синя зона. Той припомни за хората, които тепърва ще подават документи, че се изисква съвпадане на постоянния адрес и на адреса по талона на автомобила. Синята зона във Варна работи от 11 юли и в момента върви едномесечен гратисен период, в който на собствениците на автомобили, които не са заплатили престой, няма да бъде поставена скоба. Глобяват се обаче нарушителите, които са паркирали неправилно. По данни на Общинска полиция от 12 до 19 юли са установено близо 500 нарушения. Съставени са 6 акта и 488 фиша по закона за движение по пътищата. Най-честите нарушения са паркиране по тротуарите и в нарушение на пътните знаци. Забранено е паркирането на кръстовища, включително около Шишковата градинка, тъй като трасето е отчитано от КАТ като кръгово кръстовище. Продължаваме напред. Програмата за туристическа реклама на България за 2019 година беше обсъдена по време на изнесеното съседание на Националния съвет по туризъм, което се проведе в курортния комплекс Свети Свети Константин и Елена. За успеха и през тази година съдим от ръста на чуждестранните туристи и приходите от туризъм, които за първите 5 месеца надхвърлят 11%, отбеляза министър Николина Ангелкова. Над 30% повече пътници са пристигнали на летище Варна, допълни кметът Иван Портних. Планират се интегрирани комуникационни кампании на тези пазари, онлайн и дигитална реклама, както и участие в изложения. Според Николина Ангелкова, качествената реклама на страната ни през тази година дава резултат. Над 2 милиона и 300 хиляди чуждестранни туристи са посетили България през първите 5 месеца. Вижте! Планът за туристическата реклама на България за до година беше във фокуса на вниманието на заседанието на Националния съвет по туризъм. Неговата лятна сесия се проведе в курорта Свети Свети Константин и Елена. Заложеният бюджет за реклама е около 13 милиона лева, колкото и през тази година. Основните направления, по които ще се фокусираме, са свързани с целевите ни пазари, топ 15, като Германия, Русия, Великобритания, Полша, Гърция, Румъния, Македония, Сърбия, Турция, Италия, Австрия, Франция и, разбира се, перспективните ни пазари Китай, САЩ, Япония, Южна Корея, Близък изток, Индия, които съответно сме включили в анализите на нашата програма. Планират се интегрирани комуникационни кампании на тези пазари, онлайн и дигитална реклама, както и участие в изложения. Според Николина Ангелкова, качествената реклама на страната ни през тази година дава резултат. Над 2 милиона и 300 хиляди чуждестранни туристи са посетили България през първите 5 месеца на годината. С над 11% повече спрямо миналата година. Същият ръст бележат и приходите до май, които са над 1 милиард и 600 милиона лева. Да имаме ръст от около 5% и за този летен сезон, което
Ако се случи и така оправдае нашите очаквания, ще бъде за трета поредна година и ще ни включи в една от устойчивите дестинации за летен туризъм. Повишение на чуждестранните гости се отчита и във Варна, отбеляза кметът Иван Портних. Статистиката от летището действително за първото 6 месече показва 31% разпрямо предходната година. Естествено, това е свързано с навлизането на нискотарифните компании на летище Варна целогодишно и поддържането на 10 целогодишни дестинации. Вярвам, че когато успеем да развием и да промотираме по най-добър начин и възможностите за спа и балнеотуризъм, цифрата до година ще бъде още по-впечатляваща като ръст. Провеждането на изнесеното заседание на Националния съвет по туризъм в Свети Свети Константин и Елена е знак за уважение към най-стария ни курорт в страната, когато честваме 110 години от неговото създаване, обобщи Иван Портних. Реалистично е до 2030 година да можем да се движим по втория Спарухов мост. Това заяви за телевизия Черноморе главният архитект на Варна Виктор Бузев. В момента се правят проучвания на терена и се избира типа конструкция. Вариантите са така нареченият въжен мост или за съоръжение аналогично на настоящият мост. Средства за реализацията на мащабния проект може да се търсят и по европейски програми, тъй като трасето е част от трансевропейски коридор. Очакванията са до 2 години да се направят проучвания на терена. Вижте подробности. Подготвят се проучвателните дейности, които да бъдат показани на екипа, който ще разработва идеята за втория Спарухов мост. Проучват се геоложките условия, за да се определи типа конструкция на съоръжението. Това каза за телевизия Черноморе главният архитект на Варна Виктор Бузев. По думите му са се обсъждали варианти за така наречения въжен мост. За целта е бил поканен експертен екип от Италия. Според него е възможно, тъй като в тази част, където е при Казашко, има да се преодолява голямо подпорно разстояние и наистина по-економичното решение определено ще бъде висяща конструкция. А класическия Спарухов мост, който ние всички познаваме, пресича само където е канала. И смятам, че ще бъде по-удачно да е висяща конструкция, но пак казвам, първо трябва да се определят всички изходни данни. Ако бъде избран другият вариант за аналогична на настоящия мост конструкция, ще бъде съобразен корабният трафик и възможността да се пропускат кораби към пристанище Варна-Запад. Което означава, че трябва да е най-малко колкото Спарухов мост. Аз лично смятам, че ще се заложи да е с по-голяма височина. Архитект Бузев не се ангажира с прогноза за цената на съоръжението, но даде пример с подобен мост в друга част на света, който е струвал 80 милиона евро. Изграждането на втория Спарухов мост е заложен като първокласен път, част от републиканската пътна мрежа. Като цяло това трябва да е ангажимент на държавата, но аз смятам, че община Варна с своя потенциал и специалисти можем да подготвим поне проектната част. Средства за реализацията на мащабния проект може да се търсят и по европейски програми, тъй като трасето е част от трансевропейски коридор. Очакванията са до 2 години да се направят проучванията на терена и избора на тип конструкция, а до 2030 година проектът да бъде реализиран. Висока е посещаемостта на музеите във Варна в разгара на туристическия сезон, съобщи за Черноморе директорът на Регионалния исторически музей в града Игор Лазаренко. От чуждестранните посетители преобладават рускоговорящите, по-малко са туристите от България. Директорът на Регионалния исторически музей се оплака от нелоялни практики от страна на някои от екскурзоводите. Чуйте подробности. Миналата година беше една от най-успешните за Регионалния исторически музей във Варна по ръст на посещенията и приходите. И през този сезон тенденцията се запазва.
Традиционните туристи, имам предвид чужденци основно и не варници от българите. От кои държави чужденци? Ами, трудно ми е да ви кажа, но основните групи, които идват са рускоговорящи, да. А пък от западните туристи са предимно пенсионери от Централна Европа, Австрия, Германия, които са по тези дунавските круизове, тъй като от дунавските круизове не носят водетни туристи. Директорът на Регионалния исторически музей се оплака и от нелоялни практики от страна на някои от екскурзоводите при посещенията на римски терми. Водят хора около самия обект, но не ги вкарват вътре. И даже така нанасят някои поражения по оградите, които сме наредили там. В смисъл, ние сме ги сложили, за да ограничим гледаемостта и достъпа. Нали? Те съответно ги късат и след това се жалват колко грозно изглеждали термите и така нататък. Вече започна и сезона на археологическите разкопки във Варна. В момента се работи на крепостта Кастрици. Предстоят още разкопки на средновековния манастир Карачтеке, местността Джанавара, халколитното селище до град Суворово и в границите на римският град Марцианопол. Днесен археолозите ще се насочат и към Петричкале. Летният туристически сезон върви много успешно. Това съобщи във Варна вице-премиерът Валери Симеонов след поредното заседание на областния съвет по туризъм за Варна и Добрич. Регистриран е сериозен спад на извършените престъпления. От регионалната здравна инспекция са съобщили, че няма замърсени плажове. Въпреки неблагоприятния климат до сега, летния сезон върви много добре, констатира вице-премиерът Валери Симеонов след поредното заседание на областния съвет по туризъм за Варна и Добрич. В него участваха представители на всички институции, осъществяващи контрол за нормалното протичане на сезона. От големите курорти край Варна, Свети Свети Константин и Елена и Златни пясъци са декларирали, че имат отлична заетост на легловата база, като по-малка е тя единствено в самия град. По думите на Симеонов, във Варна е констатирано драстично увеличение на предлагани апартаменти чрез сайтовете за настаняване. По този повод той обяви, че вече е внесен в Народното събрание законопроект. Той разделя апартаментите в две групи курорти. Това са националните курорти и всички останали, като залага съответен данък върху тях. Същостовният данък е такса. Такса, която е от типа на данък сгради, която се налага на всички такива апартаменти, които са в две различни групи с различен процент. От областната дирекция на полицията са информирали, че до момента се наблюдава сериозен спад на извършените престъпления във всички направления, а от регионалната здравна инспекция са съобщили, че няма замърсени плажове. Не очакваме рискове от някои... Не дай си Боже заболяване. Искам да припомня, че за миналата година нямахме никакви случаи на инфекции. С други думи, явно пречиствателните станции, явно дейността на Министерството на околната среда и водите, както на общините и областна управа, са дали необходимия резултат. От Българска агенция по безопасност на храните са докладвали, че са издадени две заповеди за спиране на обекти. Един в Шкорпиловци, един на крайбрежната алея във Варна. Сериозна активност са отчели от Националната агенция за приходите във Варна. Само за първата половина на юли са извършени 1180 проверки в Добрич и Варна, като са констатирани 75 нарушения. 90% от тях са за разлики в касовата наличност. Общо са издадени 14 заповеди за запечатване на търговски обекти заради нарушения на финансовите норми и изисквания, като 5 от тях вече са ефективно приложени. Ремонтират частично АГ болницата в Варна. Ще бъдат обхванати покривът, коридорът и фоетата, настилки, санитарни възли, осветителни тела и други. Срокът за ремонт на покрива е 40 дни, а за другите дейности 80 дни. Ремонтните дейности ще обхванат, както ви казах, коридори и фоета. Ще бъдат обхванати още родилното отделение, родилни операционни зали и гинекологични операционни зали. Чуйте! Частичен ремонт предстои да бъде извършен на сградата на АГ болницата във Варна, професор доктор Димитър Стаматов. Подобрения ще бъдат извършени във високата сграда. Там ще бъдат обновени операционни зали и стаи, а също и покривът на зданието. За всички дейности са предвидени 325 000 лева без ДДС.
Това става ясно от обявената поръчка за избор на изпълнител. Ремонтните дейности ще обхванат коридори и фоайета, както и част от помещенията, използвани за микробиологична и клинична лаборатория, отделенията по анестезиология и интензивно лечение, неонатология, гинекология, клинична патоанатомия, патология на бременността. Ще бъдат обхванати още родилното отделение, родилни операционни зали и гинекологични операционни зали. Ще бъдат обновени настилки, санитарни възли, осветителните тела ще бъдат подменени, стаите измазани и боядисани, ще бъде поставена нова дограма. Срокът за ремонта на покрива е 40 дни, а за другите дейности 80 дни. От следващият месец рибният пазар във Варна, известен като рибна борса, ще бъде изцяло обновен. Ремонта ще струва на общинското дружество пазари около 60 000 лева. След като приключи реконструкцията на рибния пазар, ще бъде асфалтиран пазарът в район Владислав Варненчик. Следват подробности. До началото на август рибната борса във Варна ще има нов облик. Предстои основен ремонт, който включва пълна изолация на покрива, подмяна на всички уреди, боядисване на магазините, подмяна на лампи и таванни пана. Ремонтът ще струва на общинското дружество около 60 000 лева. По време на реконструкцията варненци и гости на града ще могат да посещават рибната борса безпроблемно. Първите три магазина са готови. В момента продължаваме с по 3 по 3, за да не спираме изцяло работата. Кога ще приключи? Ами най-скоро време, долу-горе, за около една седмица. Първата седмица трите магазина ги отремонтирахме за този срок, нали? Като в същото време, нали, сме платили уредите и след като се отремонтира, нали, магазина, се доставят уредите и се монтират. Финансовото състояние на дружеството е много добро, подчерта изпълнителният директор на общинската фирма Пазари. Независимо, че завършихме с по-малка печалба, но аз много пъти съм обяснявал защо е по-малка печалбата, поради други счетоводни такива практики, които трябваше да се начислят на съборените пазари, които миналата година съборихме амортизациите, да се отпишат някои несъбираеми вземания. След като приключи ремонтът на рибната борса, ще започне и асфалтиране на пазара в район Владислав Варненчик. Любопитни факти за живота на Левски научиха деца при посещението си в музея на Възраждането по повод 181-та годишнина от рождението на апостола през изминалата седмица. Малко известно е, че той е минал и през Варна, а паметна плоча за това посещение е поставена на улица Александър Малинов. Предизвикал всъщност възхищението на Раковски, който казал: това е един лъвски скок. Беседа, посветена на малко известните факти от живота на Левски, беше представена пред деца в Музея на Възраждането във Варна. Поводът беше 181-та годишнина от рождението на апостола. Децата разгледаха и снимки, свързани с неговата дейност като участник в Първата и Втората българска легия и знаменосец в четата на Панайот Хитов. Самия Раковски препоръчва Левски за знаменосец на Панайот Хитов, макар че в началото Панайот Хитов не е бил много съгласен, поради това, че той е бил доста млад и смятал, че е неопитен. А както се знае, знаменосеца всъщност би трябвало да замести самия войвода в случай, че нещо се случи с него. Малко хора знаят, че два дни от живота си Левски прекарва във Варна. През 1868 година Васил Левски на път за Цариград преминава в Варна и отсяда в спиртоварната фабрика на братя Провадалиеви. И днес във Варна, на улица Александър Малинов, на една малка къща има паметна плоча, която пази спомена за пребиваването на Левски във Варна. Доказателства за посещението на Левски във Варна се съдържат в спомените на Иван Фетваджиев, който пише, че точно тук се запознава с него. Любопитни подробности за апостола крият и разказите на различни негови сподвижници. Те пишат, че Левски е бил много дисциплиниран, следял изкъсо другите четници и Панайот Хитов му имал изключително голямо така доверие. Той дори следял четниците да не пиели студена вода, когато били изморени. Толкова бил отговорен към здравето на четниците.
По време на посещението си в Музея на Възраждането, учениците видяха и филм за живота и снаряжението на българските хайдути и дори се снимаха с истински оръжия от този период. Да се въведат ваучери за почивка и рехабилитация по европейски модел предлагат от туристическия бранш. Това съобщи изпълнителния директор на Свети Свети Константин и Елена Холдинг АД, Елена Косева, при откриването на най-новия 5-звезден хотел в комплекса Вижте. Да се разработи програма в туризма по аналог на ваучерите за храна предлагат от бранша. Подобна практика има в страните от Западна Европа. Това стана ясно при откриването на най-новия 5-звезден хотел в комплекса Свети Свети Константин и Елена. Работодателите, които желаят да могат да предоставят ваучери за почивки или за балнео рехабилитация, за които да имат определени данъчни преференции. Те ще бъдат за сметка на самите работодатели. Единственото, което ще бъде в полза, ще бъдат данъчни облекчения. По думите на Елена Косева има изключително голям неоползотворен потенциал както във Варна, така и в курорта Свети Свети Константин и Елена. Цялата философия на Европейската и Световна здравна организация и здравно осигуряване е базирана на превантивността, а не на лечението. За което минералните води, независимо, че пак ще подчертая, че те имат и лечебен ефект, независимо от това, те имат и рехабилитационен. От няколко години се обсъжда и темата за транспониране на директивата за трансгранично движение на пациентите. Това, за което настояваме и би имало облекчение, ако Министерство на здравеопазването приеме да бъде критична точка или точка, която удостоверява здравните услуги, бихме могли да имаме възможността да се възползваме от бюджетите на немските здравни каси. След приемането на наредба за сертифициране на балнео и спа центровете, вече има ясна класификация, кои обекти притежават характеристики на балнео и спа центрове и кои не. Кампания събира детски книжки за уличната библиотека Рапана. Тя е планувана за това да се случи през летните седмици. Има още една инициатива за предаване на книги и списания. Ако се интересувате, вижте, знаете, тази библиотека Рапана се намира на входа на Морската градина. Кампания за обновяване на книжния фонд на уличната библиотека Рапана подготвят инициативни варненци. Този път акцията е за събиране на детски книжки и е организирана от клуб Фантазия. Тя ще се проведе тази събота до слънчевия часовник. Това съобщи Боян Симеонов, един от основателите на уличната библиотека. На 22 юли ще има още една инициатива за предаване на книги. Доброволците може да оставят и списания. През следващата седмица предстои ново зареждане, закупени са и нови книги. Съоръжението е конструирано с доста голяма площ и за да се запълни изцяло са необходими около 1000 книги. Добрата новина е, че понякога идват книжни пратки от други селища, съобщи още Боян Симеонов. Наскоро са поставени нови табели и осветление, което във вечерните и нощни часове прави мястото на входа на Морската градина особено очарователно. Библиотеката беше открита през лятото на миналата година и няколкократно беше разграбвана. Причината за това е, че няма контрол върху личната библиотека и се разчита на съвестта на ползвателите. До края на годината трябва да приключи изграждането на новостроящия се булевард Левски. Това съобщи за Черно море директорът на фирмата изпълнител Николай Пашов. От следващата седмица започва и ремонт на булеварда 8 Приморски полк в участък от булевард Васил Левски до Христо Смирненски. Ремонтните дейности там ще продължат около 4 месеца. Следват подробностите. До 30 октомври е крайният срок по възлагане от Община Варна за изграждането на булевард Левски. Той обаче може да бъде и удължен до края на годината. Причината? Не са приключили всички отчуждителни процедури и не е освободено цялото трасе, през което трябва да премине новия булевард, за което срока бива актуализиран при всяка една такава промяна. Да. Малък е обаче броят на имотите, по които все още има някакви спорове, коментира Николай Пашов. Той увери, че работата на обекта не е спирала. Средно на обекта дневно работят между 250 и 300 човека. Работи се и в почивните дни, разбира се. Работи се, когато се налага и нощем. През нощта
се стараем да превключваме основните водопроводи и канализации, където да имаме по-малко сътресение и да създаваме по-малко неудобства на гражданите. А готовите отсечки ще бъдат пускани в експлоатация. До средата на август ще бъде готов и завършен участък между Прилеп и Брегалница, където ще бъде пуснато движението. Също така ще бъде завършени съоръженията на Владислав Север и Сливница Юг, част от кръговите движения, по които също ще бъде пуснато движението, както и локалните платна от Владислав към Пиячевич и част от трасето на булеварда към булевард Пиячевич. В началото на следващата седмица започва ремонт и на булевард 8 Приморски полк в участъка от булевард Василевски до булевард Христо Смирненски. Дейностите включват основен ремонт на пътен възел Виница, пешеходен подлез и подобряване на пътната среда. Очаква се ремонтните дейности там да приключат в рамките на 4 месеца. Осемдесет и шест години от откриването си отбеляза Варненският аквариум. В програмата бяха включени беседи за морските обитатели. Показана беше изложба с детски рисунки на тема Рибите на Черно море. След образователната програма за малките посетители бяха предвидени и различни игри. Вижте! На 17 юли 1932 година е създаден Варненският аквариум. Той е направен по подобие на аквариумите в Неапол, Марсилия и Севастопол. 86 години от откриването му бяха отбелязани с беседи пред ученици и изложба с рисунки на тема Рибите на Черно море. Варненският аквариум е с една дългогодишна история. Това е най-старият аквариум на Балканския полуостров. И специфичното в него е, че може да видите черноморски представители, т.е. риби от Черно море. А знаете, че Черно море е специфичен басейн, който е характерен със своята уникална фауна. Много родители избраха точно този ден, за да запознаят децата си с разнообразието на морските обитатели. Има доста богата изложба на различни видове риби и децата са много вдъхновени и въобще много се радват да разгледат всичко, даже нетърпеливи. Коя рибка най-много им хареса на тях? Ами той лично най си хареса раците. Най-вече на него му харесва големите риби, пираните, има вътре калкани, скатове. Лъхова може би трябва да има може би малко по-голямо разнообразие от риби. Може би малко да се разшири. През летните месеци аквариумът се радва на посетители както от България, така и от чужбина. Най-често това, което впечатлява, са, разбира се, по-големите морски видове. Това са калкана, морската лисица, морска лястовица, която е от по-редките видове. Есетри имаме също така. Понякога посетителите задават и специфични въпроси за редки видове, които са срещали на брега на морето. Институтът по рибни ресурси разполага и с библиотека, която е отворена и за граждани, а в аквариума, освен различни морски и сладководни риби, може да се видят също препарирани екземпляри. Това се разделяме до следващият понеделник в 17.30, когато предаването ще бъде последното преди летният отпуск през август месец, когато в програмната схема на телевизия Черно море ще видите повторения от изминалата година. Довиждане, приятна вечер!